Употребата започва като забава, като развлечение, като нещо готино. Исках да опитам нещо ново. И си викам, това ли ще ме бутне мене? Аз много спра по всяко време. Имах нужда да потърся някаква оттеха и да се чувствам добре и сама. Темата е изключително актуална. Това ни провокира да заснемем филма и да стартираме голяма както информационна кампания, така и кампания за превенция. Така че филма е само началото на тази кампания. Той се опитва да започне диалог с децата по един човешки откровен начин, да им покаже в какъв ад живеят хората употребяващи. Така че сега ще стартираме разпространение на филма в училищата, в общинските като начало. Следващата година ще започнем една голяма кампания по диагностициране на проблемите, които всъщност водят до началото на употребата. Т.е. ще се опитаме да открием психологичните дефицити в децата, които ги карат да посегнат. Защото в много случаи то не е просто мода. Филмът е финансиран от Столична община. Неговата цел е... Всъщност в него има няколко интервюта с хора, борили се с зависимостите, в които те разказват собствения си опит. Те разказват това, до което са стигнали. Най-тежките моменти, през които са минали, трудността да се преборят с тази зависимост. И реално говорят абсолютно човешки за този огромен проблем. Нямаме за идея да сме назидателни, нямаме за идея да казваме на децата така не се прави, защото според мен това най-малко работи. Идеята се роди за този филм, защото някак си не се говори за проблема. Ама съвсем не се говори. В смисъл, ние всички знаем, че имаме проблем с и все по-различни нови наркотици, чието действие дори не знаем. Като балоните, например, които така дълго време бяха пренебрегвани, но се оказа, че в един момент децата започват да взимат прекалено голямо количество и те също стават проблем. Не знаем какво е последващото поведение на предозиране с подобен вид нови синтетични наркотици. В смисъл, те са доста непознати, пазара вече става много препълнен с различни неща. Така че идеята на филма е да каже на децата никога не посягайте. Той е съвместна продукция с Леоропео. Излезе специален брой на списанието, посветен на дрогата сега, точно преди премиерата на филма. И смятаме да го разпространяваме в горния клас на училищата. До университети още не сме стигнали, първо защото нямаме общински такива. Но имаме желание да го подарим на Министерство на образованието и науката и да почне разпространението му в цялата страна, доколкото знам, те проявяват интерес. Статистиката е следната. За страната 1,8% от децата до 12 години са опитвали наркотични вещества и 30% от всички ученици също са опитвали. Така че тя е доста, доста притеснителна. Това, което ще започнем е тестване. Пилотна извадка ще бъде до година, надяваме се да влезем в 10 училища, на проблеми в семейната среда, в учебната среда, на личностни проблеми, на проблеми, които предизвикват такива разстройства, след което предвиждаме терапевтична работа с деца в групи индивидуално, в зависимост от проблема. И по този начин смятаме, че до голяма степен ще намалим интереса към употреба на наркотични вещества. Той за алкохол важи. Това, което знаме, че голяма част от училищата искат, опитват се да също да провеждат някакви обучения, програми и така нататък, като цяло се работи на парче, според мен. За мен е реално погледнато, за да се преборим с този проблем, трябва една много добра стиковка между всички институции. Тук визирам Министерство на здравеопазването, Министерство на младежта и спорта, МОН и общините по места, както и самите училища. Тоест, това е наистина едно дългосрочно усилие, което трябва да положим като власт имащи, за да стигнем до децата, за да спечелим тяхното доверие, за да почнем открито да си говорим. И МВР също включвам. Ако щете и НАП, които направиха една голяма кампания срещу хазартната зависимост, която също е страшно опасна. Така че това е процес на диалог. Иначе обратна връзка получих
на премиерата от родители и деца, които бяха дошли да видят филма за първи път. Доста въздействаще според тях, така че смятам, че ще има успех в филма. Но все пак то е само началото. Началото на нещо, което ще градим във времето, ще надграждаме и ще се опитаме с всички средства да стигнем до децата. Аз искрено се надявам да успеем да открием и центрове за лечение, които да са държавни, общински, които да могат да поемат някаква част и то за деца, от зависимите деца, което, или употребяващите, което като услуга в момента не съществува. Не съществува като общинска услуга, имам предвид. Така че това е следващата стъпка, вече реално да се борим с хора, които са преминали граница.